Ali? Аре, Дървана ма там на. Я кажи кола прави се. където за качевърха нещо го тръпнем, бе. Аре, Кажи кола прави. Кажи кола прави се. Кажи. Качих се на едно дърво тази вечер пиян, малко. Не мога да си изчита литровите бирци. Обаче паднах на гръб. Качих се на едно дърво и от 3 метра някъде паднах се само боли гърба. Обаче Пепо не иска да пъзне крипа да се гледа да се кефя. искаш може да си прави гърба. Маймуно падна от 5 метра. И нищо ти не. Ако те боли гърба, може да ти го изправи и с жикта. Да гледам. Да, вечер каква ни е работа? Ти мъртво пиян ли беше или мъртво пиян? Леко пиян. Мъртво весел. Леко закъм. Мъртво весел бях. Всичко ако помнаш. Много му е хубаво като падна. Сигурно. О, не, горе ма паси. Опитай пак. Отирвня, той много две също. На лотарията копиш. Леко се насрахме. На лотарията копиш и опитай пак. Давай. Опитай отново. Давай, ти се. Айде да го съборим, мамто му да родай па. Да ми вържи мъжът, няма горе. Сега качаш, вързваш ни дърпа. Дай звук. Не ти въжите. Няма да звънкира. Не карай въжите. Ти го вържи. Цапа, вържи му. Супер път да палите. Като са горе му вържи върха, бе. Вържи му върха, ще го дръпи. Де ми пата светилицка, лапка. Дърпа. Путай. Ай, бутам. Аре, още два това, коса хилче, лапка. Абе, като са горе, вържи му върха, ако ще Аз не мога светя. Да го събори да е, бай шилот. Де ти въжето, бе? Къде? То да не е кранишко, бе. Падна ли, какво направи? Къде ти въжето? Ми изкарай въжето, го вържи по-нагоре. Горе там не е лапката, бутин ме. Айде. Чакай, има друг Тарзан. Снимай. Жиказ. Ама де бе, сухо ще паднеш бе. Опа, бити виновините, следващия. Дай тафо, ти си. Лапка. Ух ли? Аре, бутай бе. Сам, кой те бута тебе, че параш бе? Тук има дупка бе. Има, бе, аз паднах. Някой скачал пясъка. Аре, да го събори. Къде на татка? Аре, Не, към пътя бута. аре, ла. На пътя някакво. Айде, дай бута. Имам разтури. Ти е, ела да Петро Макса бе. Имам разтури. Петро, де се издарена. Да. Чакайте малко бе. Живта трябва да дойде сериозен. Чакай малко. Потъгна, бе. Ала дръжте Петро Макса тук бе. Жика, ако го пуснеш, може да го съборим, да. Ама може и да падне Да. отгоре. Няма да падне. Той който имаше изпада. Да. Дай машината, бе! Не пада, не. Ви добре си. Аре, не на татка, на татка бе. На тачка към пътя. Я да бутам на татка. Няма да, аз знам. Давай газ. Че на степеница дишката си бал. Ела свети. Няма да стане, да, аз знам. Кача се там горе, го вързваш, А, тъпаме надолу. Да, 1500 кила да го Ебе, до съборя. сега как са качери, бе, дай Бог. Аз се качих за един клон, бе. Следващ. Я помогни, Дай му бабе. въжи, той ще Аре, давай, чакай, дръж. Чакай, брат, не бърка. Бъркам, бе. Абе, той тук ще падне, бе, той чуж, бе. Ау, ма дурите ми! Ау! Хубаво си пиш, бирате, Водите опанаха на дървото. Абе, няма ги там. Какво стана, бе? Какво стана, бе? Кой ще разкрача всичко? О, кръв имаш, кръв. Я. Анч нещо кръв пусна. Я само да ти дадем Анч. Я, чакай малко.
Чука се, момче, майко, да не се случва ти. А, тут Аре, кака ти тук ела, барбон. Анчето, бе. Чакай, ела да видим Анчето. Аре, ела да го бутим, дай бай да го Виждаш как го... Анчето му замина. Що те върши? Ела, Анчето му замина на Сашко. Без свина, моля, с интернет, че окачи. Един отпадна. Дай следваща. Та пойдва така. Тарзи, аре. Къде да отидат трима човека двама там? Двама трима трябва да отидат. Коля, прекачай се горе, бързо. Аре, нищо не става. Вие сте сериозни, бе. Ще да го бутате, що са катери? Аре, бе, какво са правите? Машкари. Тук да борим, бе. Какво да правя, аз съм Дай тук от камера. Здраво, Анчи, има ли? Да го разбия. Кой искаш да ти да изгриза? Оставим басьор, аз каза бутилка, търсех басьор на не река. Кой искаш да изгриза корен, ти ще да падне ли? Аре, Баго дървото. аре, забравих името на нас. Машинка. Подскърка си мадурич, кому стана? Голю събой, виждали сме на място. Аз ти светна, ти ги виждали са на място. Коткаме се качат на тук. Ръката ли, кота боли? Не боли ръката, мадурици между краката на сехре. Комиш на газка са да палим си горим. Я бръкни в газ, ще провери дали са на място. Здравей се. То дънка, то протрия отдолу. Чепо има по него. Чипуета, чипуем, че. Той целия са натръва. Къде отиваш да се качаш? Да му дюсвам сухия дънер да го събаряме. Къде ще го забараш, аз ще откажа да се кача. Взела, аз ще се кача. Слушай, не ми казваш да се качам, а слушай ба. Давай, Санде, давай, викаш отдолу. Пляскаш, чека. Маймуно! Санде, тук чека колко пъти падаш, кога се кача. Ти забравя се качаш на ти да роя се покачери. Мамко ще изкара мъжа. Само долу имаше. Нямаш такова лапили, кой нещо дето се качат типо. Иде, бе. Стълбовете. Брат ти... Ама тя свърши. Аз се кача, ама казвам, че не мога да... Чакай бе, имам бира минали, бе. Аре ти бе. Здравей, здравей. Айде, втори дубъл след малко. Втори дубъл след малко, сега напинат малко и продължаваме. Вие ги преценява с камерата.